вечер отново. Добре дошли. Много съм щастлива, че имам възможността да ви посрещна в изложба Низами Рафаел Михайлов на една необичайна за това място изложба, но за сметка на това пък изключително впечатляваща. Една изложба, за която нейният автор и колегите от дирекция култура на община Велико Търново работим една година. От идеята до сега има почти една година, от които 3 месеца изключително интензивна работа. Както виждате, целият този труд си е заслужавал. Изложбата показва една човешка страст, една любов по-силна от всички други, която наистина е невероятно впечатляваща. Но нека по-добре за изложбата да разкаже господин Веселин Комитов, човека, горящ в тази любов. Благодаря на всички, скъпи приятели. Всички сте много добре дошли на моята авторска изложба. Това е 40 години моя лична кореспонденция, събирана с много желание и много любов и преди всичко с голямо търпение, за да днеска да видите всичко това. Годината 2014 запомни с много интересни футболни събития от световно значение и аз реших да ги покажа на нашия град, на любителите на този спорт. Тук ще видите 90 години Етер, ще видите 20 години фен-клуб на Кайзерслаутер, един клуб основан след срещата между Етер и самия отбор от Германия. И започваме 60 години УЕФА, 110 години ФИФА, 100 години Бразилска футболна федерация и най-интересното всички, които чакаме световно първенство в Бразилия. Всичко това съм го направил с оригинални материали, сувенири и много желание, за да зарадвам хилядите почитатели в града. Искам да благодаря много на моите приятели от фен-клуба, на господин Сидеров, организационния секретар на клуба, както и най-вече на моите колеги от дирекция култура към общината, благодаря на които аз можах да подготвя тази изложба. И много благодаря и дано ми предоставите друг шанс да предоставя, защото аз имам много неща на друга тема, не само за тея има и други футболи в света и в Европа. Друго, което е най-важното, че за тази изложба, която е посветена и е под егидата на господин Кмет на Панов и в подкрепа кандидатурата на град Велико Търново за Европейска столица 2019 година, аз получих отново чрез кореспонденция с посолствата на Германия и Бразилия много интересни, които се намират в централната витрина, 3 витрини, подаръци, които са актуални. Те са от преди 10 дена. Много скъпи неща, много стойности за колекционери, разбира се. Може би не за всички, но за мен са много стойности, защото не всеки човек и не всеки ден получавате, например, топка, с която се играе на световното първенство от господин Платен с автограф. Аз съм, че това е какво повече да се иска. И за това много ви благодаря. Ако искате да ви поведа и да ви кажа с няколко думи за това, което притежавам и което съм предоставил да видите с голяма любов направена от мен. Благодаря. Изложбата е открита, а господин Комитов с най-голямо удоволствие ще отговори на всички наши въпроси. Добре дошли!